Ами ако любовта не трябва да се преследва? Ако вместо това тя може да бъде призована? В днешния анализ ще се потопим в една наистина уникална философия, вдъхновена от текстовете на Мак Есай. Ще разгледаме един ритуал, който той не цели да подчинява волята на някого. Идеята му е по-скоро да събуди връзка, която може би вече си съществува, просто е скрита под целият този шум на ежедневието. И ето този цитат от Мак Есай. Той е в самото сърце на всичко, което ще разгледаме. Той задава основния тон, нали? Не става въпрос за принуда, а за една много деликатна покана. Любовта не се насилва, тя се извиква. В основата си този ритуал не е някакъв инструмент за контрол. Изобщо, целта му не е да огъне чуждата воля, а по-скоро да действа като шепот в тишината. Просто една проверка дали има ехо от другата страна. И ето тук стигаме до един много интересен парадокс. Според източника, мълчанието след ритуала не е провал. Съвсем не. Той е също толкова валиден и силен отговор, колкото и успехът. Тишината тук не означава неуспех, а носи яснота. И това е ключово. Добре, сега нека да преминем към подготовката на средата, към създаването на едно свещено пространство, където намерението може да се роди чисто. Всеки един детайл тук има своето дълбоко символично значение. Всички тези условия, нарастващата луна, късния час, тишината, са избрани с една единствена цел – да се намали шумът на света. Това е време, в което, според източника, завесата между съзнанието и подсъзнанието, така да се каже, изтънява. Едно правило е абсолютно ключово – без огледала. Защо? Защото според текста те изкривяват намерението. Огледалото отразява не просто физически образ, ами и нашите съмнения, нашето его, несигурността ни, всичко, което може да замърси чистотата на ритуала. Добре, време е да влезем в сърцевината на ритуала – инструментите и действията. Представете си ги като ноти в една много тиха мелодия, където всеки елемент носи своя собствена специфична вибрация. Всичко започва с бялата свещ. Тя е символ на истината. Ритуалът изисква първо да приемем реалността такава каквато е, без никакви илюзии или самозаблуди. Това е основата, върху която се гради всичко останало. И чак след истината идва желанието – червената свещ. Забележете реда, това е много важно. Желанието не съществува във вакуум. То трябва да бъде родено от онзи чист пламък на истината, който се символизира от бялата свещ. Към свещите се добавят и други символи – сушена роза, разбира се за любовта, и сол, престояла на лунна светлина за пречистване. А личният дар? Интересното е, че не е кръв, а дъх – един много по-мек, по-малко обвързващ и по-жизнен символ на намерението. На лист хартия имената се сръзват със знака за безкрайност – символ на една потенциална вечна връзка. И след това листът се сгъва само веднъж. Този жест е важен, защото, както казва източникът, любовта не обича усложнения. Просто и ясно. А ето и самата последователност. Първо, запалваме бялата свещ с думите «Истината преди желанието». От нейния пламък, не от другаде, палим червената – желанието, родено от истина. Накрая издишваме върху листа с финалната молба, която е същността на всичко. Каквото е мое, да ме намери. Каквото не е, да си тръгне. Виждате ли? Това е акт на освобождаване, не на притежание. И така, ритуалът е завършен, но процесът всъщност не е приключил. Нека разгледаме последната, абсолютно решаваща стъпка, която освобождава намерението. Ето едно просто, но изключително важно правило. Свещите не се гасят. Никога. Те се оставят да изгорят сами до край. Да ги загасиш би било акт на контрол, а това би нарушило цялата философия на ритуала. Процесът трябва да завърши по естествен път. И накрая, остатъците, восък, пепел, не се пазят. В никакъв случай те се заравят в земята. Това е последният акт на освобождаване. Намерението се връща обратно в естествения свят, за да може да следва своя път, вече свободен от нашия контрол. Добре де, и какво се случва след това? Какво е ехото от този толкова тих ритуал? Източникът е категоричен. Не трябва да се очакват някакви гръмки, драматични резултати. Отговорите са тихи,
почти неуловими знаци. Периодът на изчакване е точно 28 дни. Един пълен лунен цикъл, който символично затваря целия процес. Това не е време за активно действие или трескаво очакване, а по-скоро за тихо наблюдение и осъзнато присъствие. Резултатите могат да се проявят по два основни начина. От едната страна може да се получи някакъв фин знак, случайно съобщение, неочаквана среща, дори мисъл, която се усеща като чужда. От другата страна обаче може да има пълно мълчание. И това мълчание, както ще видим, е също толкова важен отговор. И тук е кулминацията на цялата философия. Мълчанието не е провал. То е защита. То е ясен знак, че връзката просто не трябва да бъде насилвана. Това е отговор, който предпазва и двете страни от нещо, което просто не е писано да се случи. Завършваме с тази финална мисъл, която обобщава абсолютно всичко. Тази магия не цели да направи някого желан на всяка цена. Целта е просто да премахне шума, за да може истината да бъде чута. И в крайна сметка, може би най-големият дар не е да получиш това, което искаш, а да разбереш какво наистина е твое. Целта е яснота, не контрол.